Новият басейн в морската ни столица носи името Делфини и е предназначен предимно за първите стъпки в плувните спортове на подрастващите. Съоръжението е със стандартни размери 25 на 12,5 метра, а дълбочината му варира от 1,30 до 1,80 метра. Освен за състезатели и начинаещи, той е свободен за достъп и на гражданите. Общината е вложила в изграждането на модерния басейн 2 милиона и 300 хиляди лева, осигурени по линия на публично-частното партньорство. На откриването присъства и изпълнителният директор на Българската федерация по плувни спортове Таня Богомилова, която не скрива възхищението си от добрата работа на кмета на Варна Кирил Йорданов за спорта. Това е единственият град, който мисли за спорта в България. Това е, което мога да кажа. Дано тук излезат много шампиони, с които България да се радва и да се множат, така че да няма как да викаме само един, а поне най-малко 100 да излезат тук. Много съм щастлива и с радост се радвам да открият още басейни, защото нас ни интересуват басейните. И тук има 15 клуба, за един басейн малко е трудно за тях. В басейн Делфините ще се провеждат курсове по водна аеробика, а атракцията ще бъде каране на воден велосипед. Градоначалникът Кирил Йорданов разкри, че общината вече открива 12 спортни комплекса, а следващият ще е лекоатлетическият стадион, който се очаква да отвори врати през лятото.